Мали. Мъжко. Мали, хапа, бе. Хора, вижте, тук ще му потече кръв през нощта и киха. Кръв през носа му потече и много киха. По принцип, киха, да. По принцип, който тук киха. Аз съм тук от няколко дена и киха. Но, да. И да, хора, това ще очаквайте след няколко минути, след 30 минути макс, след половин час макс, едно много смешно клипче, иначе това е за котето. Чао!